Когато бях малък, Вуйчо ми катастрофира с кола и беше над 2 месеца в кома. Беше се качил при негов приятел, който беше пил алкохол преди да шофира. Тази ситуация доведе до много тежки емоции в моето семейство и един от моите дядовци не успя да го преодолее и почина много млад. Вуйчо ми в момента физически е здрав, но емоционално вече 30 години не може да преживее тази ситуация, в която беше изпаднал и живее половин живот. За да не живеете вие половин живот или за да не изгубите вашите близки, не се качвайте пияни или не се качвайте при човек, който е пил. Защото живота няма втори дубъл и само една секунда може да го преобърне завинаги. Казвам се Николай Стоичков и съм един от продуцентите на филма Това, което остава. Можем ли да правим дубъл?